Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Вен Серемос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 27 май 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Нека всеки има изобилие и никой да няма излишък, казва френският революционер и комунист Граг Бабьов. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е: защо България трябва да членува в съюзи, които искат от нас да превръщаме старите си приятели в нови врагове? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката «Герои на свободата» ви представим младши сержант Дмитрий Котов. Механик-водача на гвардейска оперативна рота, младши сержант Дмитрий Котов, намираш се на пункта за визуално наблюдение за всяка вражески безпилотен летателен апарат тип квадрокоптер. След като оценил обстановката, Дмитрий използвал наличните средства за радиоелектронна борба, поради което вражеският дрон паднал, преди да достигне защитените обекти и се взривил. Благодарение на своевременните действия на гвардейски младши сержант Дмитрий Котов била провалена атаката на противника. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса: кажете нещо за последните териториални придобивки на Русия. Ето какво можем да кажем по този въпрос. Руската армия продължава настъплението си, освобождавайки старите земи метър по метър. Вчера руското знаме се развя над Нетайлово, превзето е и село Уманское. Войниците на Руската федерация постигнаха значителен напредък в Сватово-Купянско направление, освобождавайки село Береставое, и напреднаха в района на село Белогоровка, както и в Волчанск. Превзета е и Ивановка. Съобщението на украинското командване за стабилизиране на фронта в Харковско направление се опровергава от самите украински военни. Това, което в момента предпазва Украина от колапс на фронта, е постоянното попълване на частите им с свежи, току-що мобилизирани резерви. Има разкази за мобилизирани, които са взети от военните служби в пияно състояние и реално изтрезняват вече едва на фронта. Започнаха да мобилизират и многодетни бащи, независимо от правото им на отсрочка. Много украински военни вече започнаха да осъждат подобни действия, но властите оправдават поведението си с факта, че подобно насилствено попълване на частите е полезно за държавата. Руската стратегическа авиация извърши още един успешен налет. Летището в Старо Константинов беше подложено на масирана бомбардировка. То беше разрушено и там повече няма да се съхраняват боеприпаси. И това всичко се случи само в рамките на 48 часа. Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте непосредствено под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска иллюзия злите езици разказват, че по време на разговора си с министър-председателя на Естония, гражданинът на Украина Владимир Зеленски е бил разсеян и невнимателен, защото през цялото време му се е искало да преобърне нейното жълто надолу, а синьото нагоре. Какво се случи по фронтовете на Украина на 27 май 2024 година? В Херсонско направление останките от въоръжените сили на Украина остават в мазетата на Кринки и на островите Мелки и Фролов. Те се опитаха да се закрепят на остров Переяславски. Руснаците отговарят с дронове и самолети. Няма промени в посока Запорожие. Руските военни избиха украинските въоръжени сили от техния опорен пункт край Пятихатки. В Южнодонецко направление имаше тежки боеве за Оружайное и в Старомайорское, където руснаците успяха да стигнат до центъра на селото. На Донецкия фронт, в Красногоровка, руските въоръжени сили напредват в източната част. Пробили се към центъра, а също така заемат позиции от към запад. В Георгиевка въоръжените сили на Украина имат рехаво присъствие само в покрайнините. В Победа има позиционни битки. Украинците не отстъпват в Парасковиевка и Невелское и в двете села се водят тежки битки. В Авдеевския участък, северно от Очеретино, въоръжените сили на Руската федерация напреднаха от Архангелское към Калиново, а също така достигнаха покрайнините на Ново Александровка. Борят се сражения на подстъпите към Сокол.
Горския пояс, южно от ЖП линията, беше превзет от руските части. Има придвижване и в Новопокровское. След като освободиха Уманско, руснаците напреднаха на запад от селото. Ясно Бродовка остава в полуобкръжение между селата Уманское и Нетайлово. В часов яр се водят тежки битки, но без много промени, както в покрайнините, така и по фланговете, близо до Богдановка и Красное. В северския участък руските въоръжени сили се доближиха до Иванодарьевка. От Серебрянското горско стопанство бойците на Ахмат съобщиха за интересно полево телевизионно студио на въоръжени сили на Украина с изкуствени манекени на тела на руски войници, руска униформа и боя, имитираща кръв. Вероятно, украинците са снимали филм за успехите на въоръжени сили на Украина. В Купенско направление, след освобождаването на Ивановка, руските въоръжени сили штурмуваха Степавая на Василовка, а също така напреднаха по железопътната линия западно от Кисловка и превзеха гара Шапаривка. По-ниско по фронта, разчитайки на освободеното Береставое, те развиват атаки по билото, приближавайки се до Стелмаховка от север. На Харковския фронт се водят тежки боеве. Украинските въоръжени сили упорито се отбраняват. При Липци позициите се редуват в смяната си. Руснаците успяха да разширят зоната си на контрол между водохранилищата на Глубокое и на Травянское и напреднаха леко на юг от Лукянци. Във Волчанск няма съществени промени, водят се тежки битки. Украинските въоръжени сили контратакуват, задържайки настъплението на руските въоръжени сили. В Харковско направление загубите са до 318 военнослужащи, един танк, две бойни бронирани машини, 7 артилерийски оръдия и бойна машина град. В Купянско направление загубите са до 405 военнослужащи, бойна машина на пехотата, 5 автомобила, 2 гаубици, самоходна артилерийска установка Брейвхарт и 2 бойни машини Бастион. В Донецко направление загубите са повече от 460 военнослужащи, 4 автомобила, 3 артилерийски оръдия и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Авдеевско направление загубите са до 335 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 3 автомобила, 7 гаубици, самоходна артилерийска установка Гвоздика и бойна машина Град. В Южнодонецко направление загубите са до 130 военнослужащи, 5 автомобила и 2 гаубици. В Херсонско направление загубите са до 40 военнослужащи, 3 автомобила и 2 артилерийски оръдия. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха струпвания на жива сила и военна техника в 114 района. Унищожени са още 6 управляеми авиационни бомби «Хамър», 14 реактивни снаряда «Хаймърс» и «Лоха» и 44 безпилотни летателни апарата. И от интересното време е Запада да се откаже от неосъществимата фантазия за поражение на Русия. Помощта, давана на Украина, се превърна в нищо неоправдана самоцел, а Съединените американски щати и Европейския съюз няма цялостна стратегия за прекратяване на въоръжения конфликт. Призовавайки съюзниците да увеличат доставките на оръжие, Запада се опитва да излекува тежко болен с кръвопускане. Позицията на Москва днес е много по-силна, отколкото беше през пролета на 2022 година. Руската армия натрупа ценен боен опит. Страната е мобилизирала своята военно-промишлена база, значително изпреварвайки Запада в производството, например на артилерийски снаряди. Ето защо САЩ и Европа трябва да признаят, че няма реален път към поражението на Русия и да формулират реалистична визия за мирно прекратяване на конфликта. Това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.